Алабала и Газари. Ние сме от профила Алабала и Газара. Ако се чуете кои сме ние, аз и Вили оператора. Ние искаме да ви представим нашето мило съобщение. Говори по-силно. Имаме Facebook страница, YouTube страница, Twitter страница, всичко това. Плюс ebook страница, само VBOX. Плюс Vlogbox. Как е възможно? Лесно. Абонирайте се за нас. То профил може и в YouTube. В описанието ще ви оставим за всичките ни профили във всички сайтове линк и сигурно и в другите от сега нататък видеота. И абонирайте за нас в YouTube, харесайте ни клиповете, в Twitter може да споделяте и вашите идеи, ние може да казваме какъв клип може да правим наскоро, някаква поредица или нещо такова. Ще споделяме клиповете в YouTube и ще почваме нов сериал скоро. Ще видите трейлера най-скоро време. За сега филма ще остане изненада. Ще има сезони, всичко е добре измислено за сега. Този сериал ще бъде разпространяван от всичките профили на Алабала и Газара в YouTube, Facebook, Twitter и всичките останали, които изброих. Така че харесвайте клиповете ни. Моля ви, ако не ви харесват клиповете, не казвайте нищо за тях, защото виждате, че сме растящ канал, но още сме нови в правенето на клипове. Няма нищо. Да, къде няма нищо? Че гледаш там. Да, там няма нищо. Моля ви, не хейтвайте, защото не искаме да се развием малко и тогава вече нямаме много против. Първо да пораснем малко като канал. Виждате, че сме сериозни и виждате, че се опитваме да се развиваме по възможно най-добрия начин. За сега нещата вървят доста добре. Стига! Търко по това легло, па и ти, бе. Чува се бати мазния шум на клипа. Значи, още нещо, което искам да ви кажа. И направихме и AskFM, нали? AskFM. Там може да ни задавате въпроси в коментарите на абсолютно всичките ни профили, в всички сайтове. Може да ни предизвиквате. Ние ще събираме въпросите и предизвикателствата и ще ги правим въпросите в събота и в петък предизвикателствата. Може да правим автопредизвикателства, където ние разбираме неща от известни край VBOX, YouTube и другите сайтове, които много хора правят. Ще бъде много интересно и така, да разбрахте смисъл на съобщението, имаме много канали нови. Моля ви се, ако ви харесват клиповете, дайте им лайк, дайте ги в любими, мани го то палец, дайте ги в любими и това ще ни помогне много. Наистина всеки един от вас, който харесва клиповете ни е като наш дар. Затова моля ви, продължавайте в същия дух, за сега много добре се развиват нещата. Това беше от мен и от Вили. Чао!